християнството, така както го разбира средновековният човек, е трети път. И не случайно една от важните светии в католическата църква, това е света Варвара. Тази света Варвара имала, тя от много богат род, баща е бил много богат човек и той искал за дъщеря си да стане, да се ожени за съответния богат човек от друго царство, да се обединят, да станат богати, още по-богати, династичен брак е готвил. Но тя казва, не, аз ще стана Христова невеста. Бе, каква Христова невеста ще си? Аз съм ти подготвил тук всичко. Не, не, аз ще стана Христова невеста. Еми, хубаво, като се занимаваш такива глупости, аз ще затворя. И я затваря в една кула. Тази кула имала два прозореца. Един я гледал морето, другия гледал сушата. И тогава той казал, царя баща и казал на поданиците, аз сега ще замина за няколко дена, аз знам, че вие много всички я обичате, обаче тя каквото и да ви поиска, няма да изслушате, няма да изпълнявате всичко, тя сигурно ще поиска да избяга, няма да изпълнявате. Нали? Аз обаче се налага да тръгна. И той тръгва и тя наистина вика слугите, които много я обичали, и така ще направим всичко. Бяга и каквото искаш, всичко ще направим за тебе. И тя каза, не, не, аз ще остана в тая кола, аз ще остана до края на дните си, щом това е волята на баща ми, само ми направете трети прозорец. Тоест, за нея невъзможността да остане между тези две, което на пръв поглед ясно, ето, между ляво и дясно, между тъмния лес и този единствен път. Ако Данте беше античен герой, ако Данте беше герой от древногръцки, да речем, текст, той героично щеше да тръгне нагоре. Щеше да умре, да, защото го разкъсат зверовете, но той героично щеше да върви нагоре. Но Данте не е античен герой. Данте е християнски персонаж. И той търси средния път. Той търси... Какъв още пример да ви дам? Христоматиен пример е, разбира се, притчата за блудния син, който отново, понеже аз говоря днес за това, което ние познаваме, като от някакъв шаблон, а се оказва всъщност, като разгърне малко, като разгледаме, че това не е никакъв шаблон и блудния син, ние може би го знаем от картината на Рембрандт в Ермитажа, аз поне това беше за първи път моя досег с историята за блудния син. Когато се каже блуден син, ние си представяме някой, който силно е блудствал, нали така? Тоест, един баща има двама сина и един я казва, татко по-големия, аз ще остана, ще ти помагам, всичко, каквото ми кажеш, добрия син. А втория син казва, татко, аз искам да съм свободен, аз тръгвам. И бащата казва, на добър час, сине, дава му каквото може. И след време блудния син се завръща. Първо, откъде знаем, че е блуден? От брата. Единствения, който дава някакъв коментар къде и какво е правил неговия по-малък брат, това е по-големия брат. Никъде друга да не знаем, че този син е бусъл. Малки. И там има едно много важно изречение в текста, че малкият син отива и заживява някъде, много далеч от бащата, и там настъпва глад. И той се връща, защото го гони глада, той се връща при баща си, защото е гладен. Той се връща при баща си, защото трябва да някак да оцелее. И какво прави бащата? Какво прави бащата? Той не му казва, чакай сега, къде беше, какво... Той го посреща, ако сте гледали на Тарковски филма, там има една сцена, където той слага ръцете на раменете на своя син, естествено това е към будния син препратка. Той го посреща на прага и прави пир. И прави пир. И изведнъж вие си представете сега пък позицията на по-големия брат, който утруден, след тежкия ден той се връща, разбира, че по-малкият брат е дошъл и той очаква най-малкото да има някакъв семейен съвет да се събере, да го нахокаме, той какво е правил, ние казахме ли ти така. Пир, бащата прави пир. И на този пир той дава на по-малкия син пръстен и големия нищо не може да разбере. Така ти не разбираш ли, че той пак ще тръгне. И баща така ще тръгне. Ма колко пъти може да тръгне? Тоест ние колко пъти сме готови? Колко пъти ние можем? Там има ясен отговор. 77. Библията е казано ясно. 77. Бащата ще е 77 пъти. Тоест това е винаги.
Ама, чакай сега, този син може да е наркоман, той може да е дошъл да ти вземе телевизора, да ти продаде. Може, може и така. И историята, която ние гледаме, е история на единия и на другия син. Кои сме ние в тази история? И ние обикновено се отъждествяваме или с единия, който иска да живее живота си така, както той намери за добре. Или другия, който е верен, който е предан на бащата, който изобщо не разбира какво се случва тук. И ние сме между едната или другата позиция. А това в средновековното мислене е третия път. И това е третия път на бащата. Ние трябва да сме в позицията на този баща. Ние трябва да станем в позицията на този баща. Ние трябва да сме в тази роля, която да дава, безусловно. Тоест, християнската, давам тези примери, за да покажа, че Данте в това отношение е абсолютно средновековен християнски мислител. Трябва да се намери трети път. Не можеш да останеш в тъмния лес и да водиш посредствен и какъв да е живот. Не може и героично, като античните герои, да тръгнеш някъде нагоре. Не може.